Здравейте! Вие сте с предаването за икономика и финанси по Нова Нюс Ревизия. Аз съм Йордан Бързаков. Днес ще си говорим за бъдещето на Европа. За икономическото бъдеще, за което от миналата седмица има нов грандиозен план. Така нареченият доклад Драги от бившият италиански премиер Марио Драги потърси причините, поради които Европейският съюз изостава в своя икономически ръст от Китай и САЩ, тенденциозно и систематично губейки бавно, но сигурно своята конкурентна способност. И така, какви са решенията на Драги? Време е да разберем повече. Време е за ревизия. Ще бъдем общество, което основно се свива. Това заяви бившият италиански премиер и бивш шеф на Европейската централна банка Марио Драги миналия понеделник, когато представяше своя доклад в Брюксел. Човекът, който по времето на дълговата криза в еврозоната обяви, че ще направи всичко, буквално всичко, за да спаси финансовата общност, те се отново под светлината на прожекторите, след като обяви, че Европейският съюз се нуждае от 800 милиарда евро годишно, за да настигне своите конкуренти. И най-вероятно това са суми над регулярните инвестиции от почти 2 трилиона, които блока така или иначе прави, но това е въпрос на доуточняване. Парите ще трябва да дойдат от нов, втори общ кумулиран дълг на Европейския съюз. Първият такъв дойде след COVID-кризата и от нуждата от възстановяване на икономиките ни. И така, какви са проблемите според Драги? Какво показват числата? Разликата между Европейския съюз и САЩ в нивото на брутния вътрешен продукт по цени от 2015 година постепенно се разширява от малко повече от 15% през 2002 година до 30% през 2023 година, докато на базата на паритета на покупателна способност се появява разлика от цели 12% в полза на САЩ. Разликата се увеличила по-малко на база на глава от населението от 31% през 2022 до 34% днес, тъй като Съединените американски щати имат и демографски ръст. Около 70% от разликата в брутния вътрешен продукт на глава от населението със САЩ се обяснява с по-ниската производителност в нашия блок. По-бавният растеж на производителността на свой ред се свързва с по-бавен растеж на доходите и по-слабо вътрешно търсене в Европа. Какво предлагат Драги накратко? Трансформации в три направления. Първо, необходимостта от ускоряване на иновациите и намиране на нови двигатели на растежа. Второ, Европа трябва да намали високите цени на енергията, които същевременно продължи декарбонизацията и преминаването към кръгова икономика. И трето, Европа трябва да реагира адекватно на променената геополитическа обстановка. Какво означават всички тези предложения, ще разберем сега от нашия гост, икономистът Никола Янков. Докато говорим си, мислете за това каква Европа искате. В каква Европа искаме да живеем и кой е наистина големия проблем на Европа? Малкото инвестиции или многото регулации? И така, в студиото на ревизия вече икономистът Никола Янков. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Господин Янков, докладът Драги, това е нашата тема днес. Като че ли обаче диагнозата, която бившият министър-председател на Италия поставя, няма особена изненади? Европа изостава сериозно от Китай и САЩ в икономически растеж. За какво според вас става дума? Какви са причините? Намирате ли общи точки с мнението на господин Супер Марио, както го наричат в Европа? Марио Драги просто описва за пореден път ситуацията в Стария континент, за която се говори от последните 5 години поне. Европа се деиндустриализира. Изнасяха се ключови производства и това се вижда още по-ясно от ситуацията с войната в Украина, където се оказа, че в Европейския съюз няма достатъчно машиностроителни заводи, насочени към военна продукция, които дори да произвеждат не толкова софистицирани, стандартни модели и оръжия, които са били изобретени преди 30, 40 или 20 години. Всичко това е нарязано на скрап, приключило, изнесено от рамките на континента. Енергийният проблем на Европа също не е малък, дотолкова доколкото Европа дълги години разчиташе на ефтини руски енергийни носители, на ефтини руски суровини като цяло, включно метали, на китайски пазари. Тези фактори вече липсват. Китай задоволява успешно собствените си потребности с вътрешно производство и експортира, навлизайки на традиционните пазари на западноевропейските и на европейските производители. От една страна, от друга страна, Русия е извън играта с доставките за суровини и това ще бъде дългосрочно, според мене. Така че бизнес модела на Стара Европа, който се базираше на тези фактори, вече не работи. Той не работи не от днес, не от датата на доклада на Марио Драги, от поне от последните 5-6 години.
И най-големият проблем на Европа, който всички забелязват и постоянно коментират, но някакси така увисва въздух, е новите екологични, климатични политики, нека така да ги наречем, на европейския континент. Европа се опитва да бъде лидер в света по отношение на декарбонизацията и иска да постигне въглеродна неутралност след 10 години. Това, разбира се, води до тежки данъци. Данък е темата. Под формата на въглеродни такси върху всичките производители в Европа, енергийни производители, машиностроителни заводи, тежко машиностроение, битова химия, индустриална химия, всичко това се изнася. За да приключим темата с диагнозата, все пак има хора, които казват, че Европа рискува своя икономически растеж до момента, до някъде деиндустриализирайки се, обаче за да запази своите, така да кажем, социал-демократически придобивки през последните 30-40 години. Говорим за добро здравеопазване, за ефтино и добро здравеопазване, ефтин достъп до образование. Икономическият ръст ли е основното, което трябва да гоним през следващите години? Тоест, трябва ли състезанието с САЩ и Китай да бъде на всяка цена, отказвайки се от някакви такива социални блага? Защото хората казват, ние ще се откажем от тях, ако намалим данъците, ако не пълним хазните по такъв начин. Въглеродният данък всъщност не отива за социалните програми, за които вие споменавате. Той се преразпределя към... Говоря генерално за данъците, да. Да, но още веднъж, големи, щедри социални програми могат да съществуват дългосрочно и стабилно само в условия на растящи икономики, на динамичен ръст на брутния вътрешен продукт. Когато изрежете от икономиката най-големите производители, тези, които добавят стоеност и всъщност плащат данъците като данъкоплатци, вие си намалявате шанса да продължите да субсидирате или да финансирате, да ги наречем така, тези щедри социални програми, за които толкова така общо се говори в общ план. Реално ние се застряваме сме в краката, защото дългосрочно създаваме два проблема. Първо, липсата на фискален ресурс, базиран на конкурентоспособна, експортно ориентирана, сериозна икономика, защото това постепенно се изнася извън Европейски съюз, с който се финансират тези социални програми и всякакви други програми всъщност. Не само социални, примерно програми свързани с превъоръжаване, национална сигурност, това вече отново влиза в дневния ред на Европа. Знаете, че ние дълго време така ползвахме така наречения мирен дивиденд от разпада на Съветския съюз, където Европа просто спря да инвестира в своята сигурност и аутсорсна или превъзложи грижата за сигурността на континента на Съединените щати. Това нещо приключва особено с тези избори в щатите, които вкарват обратно риториката за разхода, за цената на сигурността в американската политика и това нещо ще дойде на бюджета на европейските държави и на европейските данъкоплатци. Но когато тези големите данъкоплатци, големите компании, които се предполага, че издържат в голяма степен бюджетите на държавите в Европа, изчезнат от тук и се прехвърлят в Азия, кой ще плаща тази сметка? Кой ще плаща сметката за социалните програми? Кой ще плаща сметката за националната сигурност, превъоръжаването и промяна изобщо в логиката на управление на политиката на континента? Марио Драги отбелязва три основни точки, по които Европа трябва да развива себе си като конкурентна способност на САЩ и Китай. Едната от тях е много интересна. Иновации, наука, модерни технологии. Как се случи така, че Европа от водещият континент за... Как да кажа, в прогресивното развитие въобще не само на икономиката и въобще на обществото около нас се превърна в така доста бавният трети брат. Европа почти никога не е била водеща по отношение на иновациите и динамичното създаване на нови компании и нови бизнес модели. Европа по-скоро е консервативно място, където фокуса на политиката винаги е било да се подпомага оцеляването на големите стари компании. Създаването и подпомагането на възникващи компании и иновативни бизнес модели никога не е било на дневния ред в европейската политика. За съжаление, и това ни докара до ситуацията, в която се намираме в момента. Мисля, че беше Леон Блум, френски премиер от 30-те години на миналия век, който беше казал, че разликата между европейския капитализъм и американския, че в Европа фокус е да оцеляват големите компании, старите компании, в Европа фокус е да се подпомага създаването на нови компании. В Америка. И ето това нещо още е актуално 100 години по-късно и това е генезиса на проблема на Европа. В Европа липсват екосистеми за финансиране, но иновативни, нововъзникващи бизнес модели. В щатите такива екосистеми съществуват на различни нива. От стартапи до growth stage. Тук това трябва да го обясним добре на щатите. Тук става въпрос за начина, по който Европа въобще финансира своята икономика и по който се случва така. В САЩ. Така, икономистите казвате, че в Европа е банково ориентирана икономика, т.е. се финансираме през банките, дори да имаме нов иновативен технологичен бизнес. Точно докато така. В САЩ как се случва? Точно така, между другото, това е голямата разлика в философията. Тя не е от вчера.
В Европа банките традиционно имат силно политическо лоби. Нека да започнем от там, защото тази кружка си има опашка. Защо е така? Европа винаги е била зависима или така подпомагала големи по размер банки. Някои от тях се развяват като знамена, като национална гордост в някои от големите европейски държави. Те са финансирали правителството, когато е било необходимо това да се случва за войни, за други, за политически проекти. Те са винаги били по-близки до политиката и до властта, отколкото банките са в Съединените щати. В Европа растежа идва от банково кредитиране. Тоест, вие сте компания, която има някаква идея за инвестиция, трябва да развиете някакъв бизнес, да наемете хора, да навлезете в нови пазари, да въведете нови продукти. Това го правите, като вземате кредит от банката. В Америка това го правите, когато вземате нов капитал. Или на борсата, или от частния капиталов пазар през фондове за дялово инвестиране, ако сте по-малка компания. В Европа такава екосистема липсва. Има, разбира се, фондове, които оперират за дялово финансиране, има и борси, но размера на обемите на парите, които се насочват от спестяванията на населението и общото богатство на нациите през тези канали е в пъти по-малко, отколкото като процент от БВП спрямо американската икономика. Америка е възможно да расте бързо и да финансира иновативни малки компании, защото те се финансират с капиталово инвестиране. Когато имате банков кредит като единствения така по-сериозен вариант за растеж, той е лимитиран сам по себе си, защото балансовото съотношение на компанията, собственият капитал спрямо заемния капитал, който може да привлече от банките, е ограничена крайна величина. Докато нямате крайна величина за увеличаване на собствения си капитал през борсата или с дялово инвестиране през специализирани фондове, инвеститори, които оперират на извънборсовия пазар. Тук трябва да се насочени политическите мерки по отношение на дерегулация на финансовия сектор, насърчаване на дялово инвестиране като основен фактор, критичен фактор за осигуряване на капитал за растеж. Ако това не се случи, нищо няма да се промени в Европа. Планът на Марио Драги предвижда създаването на нов, да го наречем ПВУ, план за възстановяване и развитие с още 800 милиарда евро. Тъй като стигнахме до парите. Да. До момента с вас изброихме няколко основни точки, които поставят диагнозата на Европа спрямо САЩ и Китай. Но всички те, доколкото разбирам, са свързани с някакъв вид регулация, с някакъв вид политически решения, които се взели в Европа. Някакъв вид, ако щете, дори исторически културни наслагвания по начина, по който правим бизнес. Само че никъде не виждам липса на пари, за да има нужда да изливаме нови 800 милиарда евро. Нашите зрители чуха в началото при моето представяне. Той предлага те да бъдат новият общ дълг. Не, че в дълговете има нещо лошо сами по себе си, но въпросът е как ги използваме. Единственият начин да се случат нещата е тези пари да се управляват от частни менеджери. Ако те се поверят на правителствата да бъдат харчени, дали като грантови схеми, дали като някакъв вид дългосрочни инвестиционни кредити, но разпределени от чиновници, от политици, според мен ефектът от тези пари ще бъде минимален, даже по-скоро негативен, защото хората, както се случва често с грантовите програми на Европейския съюз, пренастройват бизнес моделите си не да бъдат конкурентни на пазара, а да отговорят на изискванията на програмата на Европейския съюз. И след като тя приключи, нищо не се е променило. Парите са усвоени, те вече ги няма, но компаниите не са по-конкурентоспособни. Не са развили нов бизнес модел, не са развили нови продукти, просто усвоени пари. Всеки се опита да го направи, разбира се, ако има възможност да стане така. Ако ще се харчат пари, те не трябва да бъдат по модела на ПВУ, където се дават през национални схеми, държавата ги харчи за определени неща, трябва да се в модел на съфинансиране или кофинансиране на частни инвестиционни проекти. Тоест, частен фонд менеджер инвестира в компания, която отговаря на определени критерии, които са дефинирани като желани, иновативен бизнес модел, потенциал за развитие, експорт извън Европейския съюз или каквото там политически се реши, че е приоритетно да се засили в момента, което ще подобри конкурентоспособността на икономиката и развитието на Европейския съюз. Частни фондове инвестират тези компании, а тези европейски средства, дали ще са финансирани от общо европейски облигации, дали по някакви национални схеми, те ще се финансират частните инвестиции, но решението за инвестицията взима от частни менеджери, а не от държавни служители и политици. Това е ключа към успеха на такъв тип проекти. Иначе, да, изсипването на 800 милиарда евро би засилило или, да кажем, в голяма степен създало екосистема за финансиране с дялов капитал, ако те се добавят към частните пари. Ако погледнем към Азия и идването на евентуален втори мандат на Доналд Тръмп в Белия дом, Китай е една силно субсидирана икономика, особено в автомобилния им клъстър, който все повече изпреварва европейския. Тръмп е протекционист, отявлен протекционист. Трябва ли Европа да започне да
да пази своето вътре в Европа, като голям бизнес, индустрия, производство, или напротив, трябва да се отдаде напълно на пазара? Въобще бият ли се в днешния 21 век тези две понятия? Европа трябва първо да спре със своите опити да се самоунищожава с новите климатични политики, защото Китай няма такъв проблем. Ако видите въглеродните емисии в световен мащаб, къде са концентрирани през последните 15 години, ще видите как Европа и Северна Америка намаляват своя дял, а той се увеличава експоненциално в Азия, основно Индия и Китай. Тоест, ние, задушавайки собствената си икономика, оставяме възможност на държави, които са централизирано планирани и контролирани като Китай, да натиснат там, където ние излизаме от тези ниши. Китай е държавна икономика. Въпреки че там имате големи компании, които дори се търгуват на борсата, те в своето мнозинство са собственост на китайското правителство. Над 60%, над 70%. Техните менеджери са назначени от Китайската комунистическа партия. Това е номенклатура. И техните бизнес проекти са подкрепени от държавата. Това значи, че ако една китайска компания има желание да направи нещо, държавата ще го финансира или през държавните си банки, защото най-големите банки в Китай също са държавни, или директно като увеличи капиталът си участие в съответната държавна огромна компания. В Европа няма такива компании, които могат да разчитат на такъв тип финансиране и подпомагане от национални или европейски схеми. Другото, което може да прави Китай, го прави, е субсидиране на енергийните цени. Това се коментира широко в международен план и това като цяло изкривява пазара, като реално може да се разглежда като нарушение на правилата на Световната търговска организация. Ето защо Европа наистина трябва да продължи да защитава, както го прави между другото и Северна Америка от известно време, собствените си пазари срещу вноса на субсидирани китайски стоки, включително и автомобили, включително и други продукти. Има и друг аспект, той се нарича национална сигурност и опита на Китай да агресивно се намести на международната сцена като новата суперсила. Това е ограничаването на китайските пари и на китайските продукти от технологично естество да влизат в европейските икономики, в икономиките на развитите държави, защото те биха били един корозивен капитал, фактор на влияние на Китай върху политиката на Европейския съюз и Съединените щати. Затова такива ограничителни мерки са оправдани. Накрая, въпреки критиките, които и вие имате, и редица европейски експерти към доклада на Марио Драги, добра новина ли е, че Европа най-накрая погледна към себе си, че се опита да намери причините за своето икономическо изоставане от Съединените американски щати и Китай? И въобще можем ли да кажем, че този опит за самонаблюдение означава, че Европа не е готова да се откаже? Имаше усещане, че вече сме в миналото. Европа е все пак един доста разпокъсан субект. Той не е унитарна държава. Това оказа своето влияние върху взимането на решения, основно от политически характер. Положителното в цялата тази история, че започна да се говори по тази тема. Нали, до сега този проблем беше замитан под килима и по-високия разказ беше с по-силния тон, с по-кресливото говорене, беше за климата, за риска от климатичните промени, как Европа трябва да е лидер в света по тази тема. Аз съм обнадежден, че този дебат влиза в центъра на европейската политика. Засилването на капиталите пазари като фактор за развитие, ограничаването на декарбонизацията като фактор за реиндустриализация на Европа, защитата на общия пазар от нелоялни конкуренти. Тези теми трябва да влезат спешно и като приоритети на дневния ред на новата Европейска комисия. Това, което разбира се не вдъхва много оптимизъм, че новата Европейска комисия е прилична старата Европейска комисия, на по-старата, които всъщност доведаха всички тези мерки, които доведаха до проблема. Но нека останем оптимисти. Добре, много ви благодаря. На гости ни беше икономистът Никола Янков. Чухте, говорихме си за така нареченият доклад Драги, докладът на бившият италиански премиер Марио Драги, който би трябвало да начертае пътя, по който Европа да се индустриализира отново и да стане конкурент на Съединените американски щати и Китай. Очакваме да разберем дали това наистина ще се случи. Сега е време за нашия дайджест, в който ще коментираме новият ресор за българският еврокомисар, ако бъде избран, Екатерина Захарева.